Добро утро, приятели! Отново започвам моя влог в колата. Сега излизаме от фитнеса. Надявам се телефона ми да е в сака в багажника, защото в противен случай ще съм го забравила в фитнеса. Надявам се наистина да е в сака ми. По спомен го оставих там, но ще разберем когато се приберем. Сега всъщност когато спрем. Сега отиваме до вкъщи. Направо там ще обядваме. Защото мама има пратка. И след това отиваме в салона, защото трябва да работим. Взех си телефон. Добре, че не съм го изгубила, че... Между другото, като бях малка и аз много късно като цяло. Не късно, не знам, може би не знам кой клас бях, се тая. Като цяло много от малко, постоянно си губех телефоните и имах едно Lenovo. И понеже аз много исках iPhone, обаче баща ми не искаш да ми купи. И от AliExpress си бях поръчала такъв кълъв, защото нали знаете на шестицата и седмицата как отдолу имаше ленти. И аз си бях поръчала такъв кълъв, за да прилича на iPhone-ите и пък взеха, че след няколко дена ми го откраднаха. Общо съм губила и са ми крадяли около 2-3 телефона. И баща ми беше твърдо против да ми купи iPhone. Но аз му казах, ако ми купиш iPhone, ще спра да си губят телефоните или да ми ги крадат. И то пък взе, че наистина стана така. И между другото, преди няколко дена му го напомних и ето сега щях да си изгубя телефона, така че повече няма да казвам, че няма да си губя телефоните. Дойдохме до Lidl да купим хляб и някакви такива дребни неща. Така че Lidl, мисля, че е време да почнете да спонсорирате видеята ми. Миченце! Тя като види камера и откача. Ето го с малкото сладкото. Ето го бе! Ето го! И яйца и авокадо и аз най-вероятно хляб с маслинова паста. Обувките, но казват, че изтискат. Може аз да ги пробвам и да ги взема всъщност. До вкъщи, защото трябва да дадем ток на моята кола, защото ви паднал акумулатора. И общото филма е пълен, след това трябва да отидем до някъде да го заредим. Абе ще ви снимам сега, просто... Сега отиваме до Златни да се разходим, по-скоро да зареди акумулатора, колкото е възможно. И после най-вероятно ще... Ние чувствам моята кола, не знам, харесва ми, много е запазена, наистина нова е сравнително, но не е моята кола, искам да я продам просто и да се взема, по принцип аз исках BMW. Но баща ми, не, BMW-тата много се чупят, дрън и ми купи тази. Да, харесва ми, наистина колата е супер, нова е, запазена е, но не е моята просто, не знам как да го обясня. Ние чувствам като моята... Примерно предишната ми кола не беше нищо особено. Беше Fiat 500 с пакет на Abarth, пак беше нова,
Аз много се... Може би защото беше първата ли, аз не знам, но много се обичах. Буквално беше ми най-добрата приятелка, както се вика. А пък тази не я чувствам така. Не знам, просто не е моята кола, затова искам да я продам. И да си взема, нали, някоя кола, която ще ми хареса. Няма веднага да тръгвам да купувам кола, както направих с тази. Може би грешката ми беше, че аз продадох другата и веднага почнах да се търся. Не, този път няма да направя така. Този път ще изчакам колкото време е нужно. Ако трябва една, 2-3 години, просто когато наистина нещо излезе и ми хареса тогава. В салона и подранихме и ще хапнем, ще покажа мама какъв хляб беше. От червена леща. Хляб от червена леща е направила, ще ви го покажа и ще обядваме и след това ще работим и така. Сега ще ви го покажа. И хляба, отгоре има семена и само да ви покажа, ето така изглежда отстрани. И на вкус е много добър, ние вече сме го пробвали. В смисъл, преди също мама го е правила и сме го хапвали. Е така. Пълно е като нормален хляб, просто е здравословен, вижте колко е мекичък. Прибрах и сега мисля да отида до Дием. Просто наистина много се ядосах, защото около 30 минути търсех място къде да паркирам. Нямаше никакви свободни места и накрая един човек излезе и аз спрях на неговото място. Просто супер много се изнервих. Това е нереално. Даже и не беше... Мисля, след 5 окей, нормално да няма места, но то беше 4 и нещо, което не знам какво се случва просто. Наистина в града вече, независимо по кое време, винаги има трафик. Това, не знам, няма какво да коментирам. Сега мисля да отида до DM, ще отида пеша, защото после абсурд да се намеря място, пък и искам да се разходя. Малко е студено, но ще сложим шапка. И ще ви покажа след това какво ще си купя. Не отивам за нещо конкретно, по-точно. Просто искам да разгледам какво има. Може би ще си купя някаква маска за лице. Аз обичам такива, така от време на време да се слагам, не е много често. Когато се сетя, сега се сетих и затова отивам. Мола е близичко до вкъщи и на 10 на минутки, така че направо ще отида до там. То без това часа е към 5. Ако тръгна с колата, 100% няма да стигна за 10 минути. Мисля, че ще трябва много повече, защото има трафик. И така, сега тръгваме и ще ви снимам или когато вървя към там, или когато вече стигна, ще видим и така. Също така ще погледна за някакъв коректор ли и аз не знам вече какво да си взема за лицето. Просто не искам да слагам фондюте, не искам лекичко така, разбирате ме, да имам грим, но да е много лекичък. Просто да го нанасям с 2 движения, не да нося бюти блендери, четки, пък матиращи пудри, пък не знам си какво и 1200 простоти. Просто да ми скрие така, тук имам някоя пъпчица, слагам, потупвам и е готово. Дано да намеря такъв продукт, въпреки че се съмнявам, но ще видим, надявам се да намеря, стискам палци. Хайде, тръгваме. Вече тръгнах. Екипирала съм се, защото е много студено. Всъщност не е чак толкова много студено, просто има гаден вятър. По-скоро вчера жената на брат ми изпрати първи ми телефон, първи ми iPhone по-точно. Аз го бях дала на Стефи, моята племеница. Преди не знам колко години всъщност. Наистина не си спомням. Може би когато излезе 11-ката, тогава и го дадох. И сега ми стана такова много миличко. И много си ми харесва, честно казано. Даже ми харесва повече от 15-ката. Може би защото ми беше първи iPhone и заради това така ми е на сърце, както се казва. Аз съм много така се привързвам към някои неща. Което както първо първата ми кола, въпреки че исках да взема някаква по-голяма, по-хубава, не знам, когато я продавах, ми беше много кофти и даже много се разчувствах.
Аз съм по-чувствителен човек, въпреки че повечето хора, така първоначално като запознаем, ме мислят за надута, за злобна и така нататък. Аз всъщност не съм такъв човек изобщо. Който ме познава, знае, че първо, аз съм доста срамежлива. Второто, което е, аз може би съм не най-добрия, но съм много добър човек. Деца вика, и на мравката бих направила път. И съм много доверчив човек. Това е моя така грешка според мен, защото твърде много пъти съм се доверявала, а всъщност не е трябвало. И да. Но, нали знаете, винаги когато хората не ви познават, имат някакво мнение за вас, което после се опровергава. Но, все така, какво си мислят, важното е какви сте всъщност и какво се крие реално под черупката. Защото всички можем да съдим по корицата, но много малко хора можем да прочетем реално отвътре какъв всъщност е човек и така нататък. Затова аз никога не си правя изводи по корицата и никога не съдя по корицата. Което купих от DM е ето тази маска, която TikTok ме накара да купя. Не съм аз виновна. Така, купих ето този крем за тяло ли, лосьон ли, нямам си на идея. Просто отново го видях в TikTok, само да видя какво е точно. Май крем. И също така си купих ето този коректор. Както ви казах, другия не ми харесва. Игнорираме ногтите ми. Просто ме мързи да ги направя. Така, това е друг въпрос. Ето този коректор. 1,5% хиалуронова киселина има в него, на L'Oreal е. Изпробвах го в магазина. Добре ми седя, но вече ще ви дам обратна връзка утре, когато го нанеса, защото според мен тестерите и продуктите имат разлика. Според мен тестерите са много по-хубави от продуктите, които се продават, защото все пак трябва да ви накарат да си го купите. На същото мнение съм и за парфюмите, че парфюмите, по-скоро тестерите на парфюмите са много по-трайни от самите парфюми. Ето този е. Ще ви дам обратна връзка и ако имате такъв проблем, то не е точно проблем, но ако имате някакви несъвършенства и просто искате много леко покритие на кожата, ще ви кажа дали става. И също така ще ви кажа и за крема, още днес ще го използвам. А маската ще направя ревю в TikTok. Най-вероятно и на вас ще ви покажа. Как е? Тя е от две части, като тези на Yengis. Още не съм използвала тези на Yengis. Първо ще използвам тази, защото сега я видях. Аз, когато видя нещо, обичам да го купя на момента, а не да чакам и да се занимавам с доставки. Но все пак, ако някой от вас е пробвал тези маски на Yengis, моля да ми каже дали са добри и бих се радвала да ги изпробвам. Така, след малко ще ви покажа маската. Не знам колко време се седи с нея, трябва да прочита. Приятели, вече съм в колата. Отново започвам моите влогове се в колата. Но както има хора, които прекарват 90% от времето си в къщи или на работа, аз го прекарвам в колата. Това е моя втори дом. Така, сега я чакам да загрее малко и отивам да взема мама. След това отиваме на фитнес. Вижте, между другото, вчера от маската не знам дали се въобразявам или наистина има разлика.
Може да изгледате видеото ми в TikTok. Там по-обстойно показвам кожата ми. И в салона вече. Сега ще обядваме и после веднага имаме клиентки. Защото утре аз заминавам на почивка и трябва днес да ги направя. Няма кога, иначе хората няма все пак да ме чакат. Сега ще ви покажа какво ще обядваме. Мама е направила здравословна пица. Тя ще ви каже от какво е направила, защото аз не разбрах. Мама, от какво е пицата? На худ, котич и яйца. Сега ще ви я покажа. Отдавна се прибрах, както виждате съм си вързала косата, защото съм се напръскала с елексира на Инка Бакалова. Всъщност и вие, ако искате да използвате едините продукти, може да се свържете с мен. Наистина аз ги ползвам вече може би от 3 месеца и виждам, глупости не от 3 месеца, от 2 месеца някъде и виждам наистина страхотни резултати. Косата ми много расте. И сега с елексира се седи около 2-3 часа, зависи, нали, дори да седите повече, няма проблем, даже е по-хубаво. С това аз се намазвам и така се седа. Сега трябва да изчистим на пухи. Ще го оставим на мама, защото няма как, нали, да го вземем в котела, естествено. Ще го оставим на мама, трябва да му извадя другата клетка, която той си има за пътуване или за гости по-точно, защото тази голямата няма как, просто няма как да я замъкнем в къщи, дори да я замъкнем. Не, абсурд. Другата клетка също е голяма. Той преди си беше в нея, той много добре си я знае, така че за него няма да се стресира, няма да се притеснява, малко ще му бъде тясно за 3 дена, но понеже той сега, казвам тясно, тя клетката е голяма, но той сега е свикнал в тази още по-голямата, която е на 2 етажа, е свикнал да се шири и сега в другата ще му бъде съответно малко по-така тясничко, но ще го преживее за 3 дена. Той много обича на старата си клетка, имаше като къщичка отдолу, той много обича там да се крие и смятам, че сега ще се крие, понеже тук в новата няма. Аз гледах да му купя такова скривалище, защото вечеря това е за спас тортил с хрупково пиле. А за мен може ли да познаете какво е? Естествено, бяла риба от Аляска. Това е моето любимо. Аз ви казах, че всеки път ям това. И сега ще ви покажа и сушито. И аз не знам какво е, защото Спас го избирам. Така, нека да видим заедно на 1, 2, 3. Добре, ще видим дали ще е вкусно. Ето това е. Не мога да ви кажа какво е, то тук пише. Омега комбо е това. Ако решите да си поръчвате. Приятели, аз отново съм в колата. Днес е четвъртък. Лицето ми е малко подпухнало, защото много ми се спи. Сега отиваме на фитнес, след това ще отида на бързичко до салона. И след това се прибирам, взимаме багажерите и отиваме на почивка. Така ще ходим на един хотел. Ние реално отиваме заради спато, не заради самия хотел. Надявам се да е хубав. На снимките изглежда прилично, надявам се и на живо да е така. Ще видим заедно. След това трябва да мина през Екон, защото имам пратка. Вие ще видите малко повече за тази пратка в моя инстаграм. Аз тук ще ви я покажа, реално тук ще я анбокснем заедно да видим материя, кройка и всичко, което е нужно. И така, сега тръгваме. Още не тръгваме, да чакам малко колата да загрее. Мама, този път ще ходим с 2 коли, защото след това мама е в салона. Трябва да оставим пухи при нея. Ако чуете как се разбират с кучето, не се виждат, защото зайка много го е страх. И той седи в моята стая вкъщи
И мама, когато го храни, нали, влиза само тя, кучето не влиза. И така. Ще ви снимам всичко, ще ви кажа мнението за хотела, ще ви покажа стаята, надявам се да е хубава, не да е някаква гадна стая. Наистина това се надявам. Ще видим. Реално искахме да отидем на един друг хотел, но до последно те не връщаха отговор и не се случиха там нещата, но иначе хотел беше наистина брутален. Този, надявам се да е хубав. Мама каза, че е хубав, ама... ще видим. Дано да има хубаво спа. И така, колата ми е замръзнало. Сега чакам мъничко да загре. Всъщност, тя мама направо ще мине от тук и тръгваме заедно. Не с лицето ми, защото тук имам някаква пъпка, като индийка. Добре. Все няколко часа по-късно вече сме готови с багажа. Аз ходих до салона, ходих на фитнес и сега отиваме до вкъщи, за да оставим Пухи. Мама ще го гледа. И аз ще си оставя колата там, защото баща ми утре ще си идва. А пък и предпочитам по-скоро да я оставя до вкъщи, отколкото да я оставям тук. И общо взето, сега отиваме, оставяме колата, оставяме Пухи и тръгваме. Ще ви снимам оттам, нямам като цяло някакви големи очаквания за хотела, но нека, все пак ще дам шанс. Надявам се да ми... Ела ме блъсни, да! Надявам се да ми хареса. И така, часът е 2:20, ние отново закъсняваме, това не е нищо ново за нас. Вече сме готови и тръгваме най-накрая към хотела. Сега оставихме Пухи вкъщи и тръгваме направо. Ще ви снимам, когато стигнем, де-факто след малко. Хайде, чао за сега! Стигнахме вече и сега ще ви покажа пратката ми от Lucy Fashion. От хотела. На спас не му хареса. Никога цяло не беше нещо вау. Следващия кадър ми хора и ние тръгнахме и оттам. Добре, няма да казвам, тя с моите проклета уста. Сме на спа. Ето халатчетата. Взимам камерата с мен, за да ви покажа. Ето това е банята. Супер много ми харесва. И така, сега тръгваме. Да кажа, че абсолютно всичко се случва с някаква причина. Ето както ние сега отидохме в този другия хотел, не ни хареса. И дойдохме в този. Този е 15 пъти по-хубав от другия. Значи този хотел се казва Еко Вилидж в Кранево, а пък другия е Сириус в Константин и Елена. Цените са долу-горе еднакви, има от около 40-50 лева разлика, което не смятам, че е нещо фрапантно. И виждате, в другия хотел беше гадно, в този наистина е топ. Хайде сега отиваме на басейна и ще ви снимам оттам, защото нямам търпение. Е украсен тематично за Свети Валентин, което също е много яко. Ще ви покажа и украсата. Този май не работи. И... Не, там не. И наистина украсата е много яка. Общо сега ще ви покажа. Но още ма държи нервната система. Ние пак минахме. Аз ти казах. Хора, тук е много бъркося. Защото буквално асансьора и вратите са еднакви и ние се объркваме къде е асансьора и къде са вратите, защото всичко е много, тук е много тъмно като цяло. Само асансьора. На пътя ли беше? Топ, да. Наистина е брутален. И имат и халатчета, както може да видите. Това е много, много яко.
спато, облякохме се, изкъпахме се преди това и аз малко се гримирах. Сега ще ви покажа с какво съм облечена. Реално избрах да е нещо по-така, хем да ми е удобно, хем пък има камъчета и е готино. Не обръщайте внимание на чехлите ми. И общо дето това е моето облекло. Хем е спортно, но като цяло е готино. Тук малко съм запасала блузата, защото иначе ми е много дълга. Но може би ще я пусна сега, защото изглежда така много обемисто. Хайде да ходим да вечеряме. Ще ви покажа ресторанта и какво ще вечеряме. Също It all started with a wink, an unassuming little thing that has led us here today. She was not риба, салата от киноа, хайвер, мисля, че е това, и 2 препечени филии хляб. Те не са много препечени, защото не знаех как се пуска тостера. Така, спас ще яде ориз, картофи и месо и е взел ето това. И общо взето ще пием и по едно вино, иначе ресторантът изглежда много добре. Сега ще видим как е храната. Ще ви оценя от 1 до 10. Храната е много добра. Салатата адски много ми хареса. По принцип мама също прави такава салата, но в тази имаше и ябълка. И наистина уникална. Сега ще хапнем нещо сладичко, защото има баклава. И така. Рибата също беше добра. Хареса ми. Общо на храната давам 9 от 10, защото рибата не заслужава десятка. Я кажи се ти колко даваш на храната. 10, аз съм доволен. Хапнах си месце, картофка, орище. И сега ще накарам Спас да отиде да вземе сладко, защото не искам да изглеждам така, следно ще изяла всичкото сладко. Аз вече пробвах това. Давам му... Чакай, не! Давам му 8 от 10. Сега Спас да го пробва. Него... О, не. Абе, много е. Пробвай, какво ни... Е така и... Зеленото ще там. Абе, никога не го пробвай. Стига са прави. Не хареса. Лъжи. Да седнем там и ще си говорим и така, защото ние все пак се навечеряхме и няма смисъл да седим тук на масата. Затова отиваме на барчето долу и ще ме направи яки снимки. Това е първият хотел, който виждам и има специални стаи за деца. Наистина погледнете само за какво става на въпрос. Ако се чуете къде да оцените, имате деца или по-малки братя и сестри, наистина погледнете. И даже в сайта нагледах, че самите стаи са примерно с Мики Маус, всякакви такива, което наистина е страхотно, че са настанихме тук на Сърчицето и сега ще ви покажа каква брутална снимка качих в Инстаграм. Първо може да ме последвате там, ако още не сте го направили. Може да един момент само. Може да ме последвате там, защото качвам много интересни неща, глупости в Инстаграм качвам, когато се сетя.
Но няма проблем. Съм качила. Ето, вижте. Хайде, бе. Направи се снимка тук с мечетата. Просто бруталка. И сега вижте какво правим. Пием винцок и се наслаждаваме на спокойствието. Дали ние се качваме в стаята, защото на мен много ми се доспа, че са... Удари ме ток! Човекът направи скри. Утро, приятели, часът е, сега ще ви кажа, 8 без 10 почти. И ние отиваме в фитнеса. След това ще закусим и трябва да се оправя. И да, общо след това отиваме да закусваме и ще снимам после видео. Хайде, ресторанта, за да може с вас да взема кафе. Аз няма да закусвам преди фитнес, защото ще ми стане лошо. По-скоро тежко. Ние вече сме в фитнеса, аз загрявам малко на пътеката, винаги започвам с 10 минути на пътеката. И след това ми е ден за крака, така че ще изпълням всички упражнения. Ще да се къпя и се обличам да отивам на закуската, защото иначе ще изтървим и все пак трябва да взема нещо за хапване, защото сме много гладна. Идваме на закуска, вече е 9:20 някъде и отиваме. Да се проблекам и да заснемем няколко кадъра за рекламата, като ви казах. И така, ще ви снимам после. Ще ви кажа дали се е получило. Надявам се да се получи бързичко, защото после ходим на спа. Пусихме и спа ще отиде долу да пия кафе. Както знаете, аз не пия кафе. Пък аз ще отида горе, за да мога да се гримирам и да се оправя реално за снимките. Ние заснехме видеото, хората го одобриха, което е страхотно. Сега отиваме на басейнче. И така, нямам търпение. Ще отидем сега на този басейн, който е открит. То по-скоро като джакузи ли? Да. Джакузи. Надявам се да не ми е студено. Грима, защото не искам на басейн да ходя с грим. Така и повече, както знаете, аз ходя повече без грим. И така. Сме в джакузито и сега ще ви покажа. Реално навън е много студено, но водата е много топла и е много приятно. Обръщам камерата, за да видите. Ще е бърз обяд. Ето го и на спа, то реално е едно и също. Просто сме много гладни, часа е 3, но със сигурност няма да издържим до вечерята. И затова ще хапнем нещичко и така. До стаята, за да си оставим телефони, портмонета и абсолютно всичко. Камерата също няма да я взимам с мен, защото хотела се напълни, има страшно много хора и просто се притеснявам някой да не ми открадне телефона или като цяло нещо да не ни открадне, затова ги оставяме в стаята. И ще ви снимам после. Ние седим малко на басейна, после ще се приберем, ще се изкъпим и аз най-вероятно ще поспя малко. И сега ще ви покажа какъв комплимент са оставили от хотела. Бомбони и винце. Шампанско или вино? Май шампанско. Не знам. Отиваме на вечеря. Ето го и моя аутфит. Естествено няма да съм с чехли. Сега ще се обуя. Ето съм с тази блуза и дънките. Дънките отзаде имат сърце. И тук има и сърце, така че е тематично. Взех салата
И това е свинско месо. Тук бях взела скаридино и изобщо не ми харесва. Ние сме тук в фойето и като цяло се говорим и пием вино. В ресторанта просто има адски много хора и по-реално отзад там и то не се вижда нищо, само се чува и то не може да кажеш нищо. И затова предпочетохме да дойдем тук. Приятели, днес е събота. Сега отиваме да закусваме и ще ви покажа какво ще закусим. След това ще им да тренираме и после се прибираме и до вечера ще ходим в къщи. Хайде, сега ще ви снимам всичко. Съм облечена с жирафите. Хайде тръгваме, защото вече е 9 без 20 и храната ще свърши отново. Приятели, ние тръгваме. Искахме да останем още един ден, но няма свободни стаи, затова направо се прибираме. И ще ви снимам какво ще правим, като се приберем. Здравейте, приятели! Днес е неделя. Аз се включвам вече доста по-късно. Вече 2:30. Сега отиваме до мола, ще разгледаме. Навън времето е кофти, вали сняг и е много студено. Затова няма да ходим никъде да се разхождаме. И да, ще ви снимам, когато ние не учим за нещо конкретно. Ще разгледаме какво има и така ще ви снимам и оттам. Аз вече отдавна се прибрах и тук свършва моят влог. Ако чувате шум, това е от сушилнята. Искам да ви благодаря, че гледахте влога ми. Абонирайте се за моят канал. Надявам се да ви е харесало. И ще се видим в следващата неделя. Чао!